изследването. Поглед отдолу. Оптимисти ли са моряците? С картините на художника Кирил Станчев. Поглед отгоре. Стабилни ли са икономическите лостове? Далече ли е Русе от Вуковар? Лесно ли се става собственик на кораб? Надявай се, моряко! Актрисата Галина Миланова с две русенски поетеси. В дунавски маршрути Дунавска магия. Фотоконкурс. Какво е състоянието на българско-речно плаване според вас в момента? Състоянието е както е било при, може би, 5 години, но според мен е лошо. Въобще състоянието му не е от най-доброто, но може и по-лошо да бъде. За момента имаме малко подновяване на флота. Икономическото състояние не е много добре, но... Да не кажа, че е много лошо, но е лошо състоянието. Според мен това е във връзка с кризата в Сърбия, но се надявам, че ще се оправи. Причини тук в България откривате ли? В България мисля, че няма. Причините са много. Причините са много сега. С остарялата техника. И освен това, тая година пък и времето съвсем ни за това, както се казва, събитията в Югославия и така нататък. В хората не. Какви причини в хората? Да има хората, да си вършим работата както трябва. Нямаме товари, както в цялата страна. Икономиката малко буксува. Ниските води, събитията в Югославия с 2-3 месеца, ние не можахме да... Нямаме постъпления в момента. В момента работа има, но корабите са доста произносени и новото попълнение, което влизат тия 3300 коня, ще се влеят, ще свършат работа. Господин Ангелов, беше време така да преди няколко години, когато с тревога наблюдавахме как броя на бракуваните плавателни съдове на БРП застрашително се увеличава. За сметка на това не постъпват нови. След това така дълго и упорито се говореше за липсата на товари. Тоест в един момент може би броя на плавателните съдове стана по-голям, отколкото са необходими на БРП. Вие разбирате, че това е една доста комплексна тема. Действително, последните 2-3 години бих казал, че броя на съдовете ни, които са в лошо техническо състояние, които буквално подлежат на брак, е твърде голям. Това е в резултат на една, бих казал, недостатъчно далновидна политика, предвременно обновление на флота. Говоря за перманентно обновление на флота, а не за някакво скокообразно обновление. В резултат на това нашия флот е рязко застарял и бих казал, че около 70% от флота не е амортизиран напълно. Действително има и друг фактор, който влияе. Това е рязкото намаляване на товаропотока през последните, особено 2 години. Докато параходството до преди 2 години е превозвало около от 1,5 милиона до 4,5 милиона до около 5 милиона тона товари на година. Сега, особено през тая година, се очертават не повече от 1,5 милиона. Наред с това, че имаме много съдове, които са за амортизиране, за брак, в същото време имаме и твърде много излишен тонаж. За съжаление, най-големият проблем не е толкова намаляването на лошото техническо състояние на флота. В момента е структурното несъответствие на флота по отношение на товаропотоците, които се зараждат. Нашия флот преди години е строен основно за работа по източна линия и структурно е строен така, че не може да се използва по цялото протежение на реката.
В момента ние разполагаме с флот по източна линия, който е за около 3,5-4 милиона тона, а по източна линия возим максимум 1,000,000-200,000 тона. В същото време свободният наш по източна линия не можем да използваме пълноценно по западна, където в последната година, а и в следващата, очакваме много по-голямо увеличение на товаропотоците. И то основно поради тая причина, че габаритите на нашите съдове не отговарят с навигационните параметри на реката по западна линия, и второ, товаропотоците по западна линия основно изискват превоз на закрит превоз на товари. Това на пръв поглед изглежда неразрешим проблем. Това не е неразрешим проблем, но това е проблем, който може да се разреши в продължение на доста години. Единственото, което можем в момента да правим, може би господин Станчев тук ще спомене, това е частично да преоборудваме някои от съдовете за закрит превоз, но това е само частично, бих казал, това е до някъде спасяване на положението. Но не е генерално решение на въпроса. Не. Така че за мен най-главният проблем в момента е това структурно несъответствие на флота. Докато по източна линия имаме един огромен излишък на флот, по западна линия чувстваме един много голям недостатък. Виждате ли перспективи за българско речно плаване и какви са те според вас? Според мен работа ще има и на долната линия, и на горната, понеже се увеличава товарооборота, който от България и за България. Трябва да се построят нови кораби, отварят Рейн, Майн. Трябва да се направи нещо, за да излезем на пазарите с ново лице, не с тия стари кораби. Ще стане още по-добре, ако се приватизира. Това ли е перспективата, която виждате за българско речно плаване? Какво друго? Ами, за момента това ще бъде най-добре да стане. Да се извърши приватизация. Господин Станчев, БРП е акционерно дружество с единствен акционер държавата. Разшифровайте ни тази ситуация. Ами, акционерно дружество не би трябвало да има един собственик. Но предполагам, че след като започне приватизацията, като се разпродадат част от акциите, тогава ще стане действително акционерно дружество. Идеята, доколкото поне се виждаме в приватизацията, е тая, че част от управителния съвет или половината от него, или колкото са разпродадените акции, такъв процент и от управителния съвет трябва да бъде на частни собственици. И по този начин те, гледайки си интереса, наистина да определят така бъдещето на БРП, че да печели както за тях като собственици, така и за държавата като собственик на част от акциите. А самия флот? Самия флот може би не би трябвало да се разделя, защото един отделен кораб много по-трудно може да стане рентабилен, отколкото 4, 5 или най-добре 15-20 кораба. Радваме се, че се развива частно корабоплаване, но не смятаме, че сега можем да бъдем конкуренти с него. Мисля, че сега по-скоро бихме се допълвали. Бавно, но сигурно пазарната икономика навлиза и в дунавското корабоплаване.
Желаящи да закупят собствени кораби има, но има и пречки. И все пак, находчивите, онези, които са свързали завинаги живота си с голямата река, рискуват и преодоляват макар и трудно препятствията. Първият частен корабопритежател на река Дунав у нас е капитан Дончо Симеонски. Неговият кораб за сега носи все още името Лойзах. Закупил го е чрез фирмата си Дунав Експрес Русе от австрийското параходство ДДСГ. Експлоатиран 25 години, прегледът от българския корабен регистър установява отличното му състояние. Снабден е с всички съвременни средства за безопасно речно корабоводене. Самоходен, сухотоварен, с габаритите и параметрите си той отговаря на новите тенденции на корабоплаване по река Дунав, включително и по канала Рейн, Майн, Дунав. Има нещо много необикновено в това, един мъж да постигне детската и професионалната си мечта. Господин Симеонски, как въобще стигнахте до идеята за частен кораб? Идеята я имам много отдавна. Аз отдавна мечтая да имам собствен кораб, но до скоро икономическата и изобщо държавна уредба на България ни разрешаваше това нещо. Сигурно знаете, не е тайна, че много хора гледат на вас като на един Дон Кихот. Кои са вятърните мелници? Вятърните мелници беше първо указа за търговско корабоплаване на, на Народна република България. Но си се слух, че вие сте го променили. Да, в него имаше ограничение, че може да бъде притежаван частен кораб, най-много с водоизместване до 10 бруто регистър тона. И затова се наложи аз да направя определени постъпки пред Министерския съвет и пред Народното събрание, за да се промени този указ. В това отношение голяма помощ ми оказа професор Трифорон Георгиев, който беше по това време и народен представител от Русе. Той внеси това мое предложение в Народното събрание за промяна на указа. Действително той беше променен и се разреши на частни лица вече в България да притежават кораби с неограничена тороподемност и неограничена мощност. Но вятърните мелници не спряха да се въртят, нали? Вятърните мелници продължиха да се въртят и в някои моменти имах усещането, че те като че ли се въртят по-силно, отколкото е необходимо. Големи затруднения имах при отпускане на заема, при намиране на банка, която да отпусне заема. В крайна сметка имате своя кораб и започват една конкурентна борба с параходството БРП. Вижте какво, действително на пръв поглед би могло да се каже, че, че ще има конкуренция, но аз смятам, че не мога да бъда равностоен конкурент на едно мощно предприятие, каквото е БРП. Аз смятам обаче, че в общата работа ще намеря своето място за това, защото условията, които аз предлагам за превоз, са твърде добри за товародателите. Ние ще извършваме експресни услуги, експресен транспорт по Дунава. Смятам, че разстоянието Русе-Регенсбург, примерно до Германия, ще го покриваме за около 9 денонощия, докато в БРП това нещо е някъде в порядъка на 20-25 денонощия. Това ми дава основание да мисля, че в тая конкурентна борба аз ще намеря мястото си като експресен превозвач. А с БРП, аз съм израсъл в БРП, станал съм, така да се каже, човек в БРП, и никога не мога да отида на една нелоялна конкуренция към БРП. Конкуренцията ще бъде на базата на кой каквото може. Фотографията е хоби. Фотографията е изкуство. Фотографията е магия. Магия, достъпна за всеки. Участвайте в конкурса «Дунавска магия» с черно-бели или цветни снимки. Минимален формат 18 на 24 см. Награден фонд 1500 лева. До 31 май очакваме творбите ви в Русе, телевизионен център за рубриката «Дунавски маршрути». Опазил ни Бог от намеса в синдикалната битка за тази сграда, известна като Дом на моряка. А и този спор от шума и вече е безпредметен. Не за сградата, а за друго ни е думата. Да бъде или да не бъде Дом на моряка. Дали предприятията не са длъжни да построят с моряшките пари, които влизат в касите им, луксозен, но и уютен дом за почивка и развлечение. Всичко онова, което е липсвало през дните на корабна самота. Надявай се, моряко!
Как се представяте дома на моряк? Дома на моряка до сега не съм ходила там, понеже беше запустяло. Не знам за напред как ще се развие. Не изпитвате ли нужда дома на моряка? Еми, в момента не. За мен моряшкият дом е една отживелица, тъй като в никоя западна държава, пътувал съм и по море, няма такива домове, по простата причина, че навсякъде всичко се предлага. Във всички пристанища си има такива клубове и такива домове, където моряците да се събират. По целия Дунав си има дом на моряка, не само за срещи на нас като моряци, но и с другите параходства. Много неща могат да се направят в един дом на моряка, според мен. А какъв трябва да бъде моряшкия дом, според вас? Ами и на моряците. С какво конкретно трябва да се занимава моряшкия дом, за да бъде ползван от моряците? Ами, трябва да има хора, които да работят в него, които да познават проблемите на моряците и да се постараят, нали, тези проблеми да бъдат решавани, да се подпомагат. Нали, все пак моряшката професия е доста специфична, с чести дълги откъсвания, нали, от семейството. И когато, нали, човек се върне тук, иска му се, нали, да се почувства малко повече топлина, повече уют, но също тези, нали, условия може да се създадат, нали, в моряшкия дом. Ние имахме моряшки дом, сега не знам какво стана с този дом. Би трябвало да има моряшки дом. Би трябвало да има. Аз задавам въпроса, монополист ли е ВРП? Въобще. Това е единствено поради това, че сме единствени на Дунава в България. Нали? Да. Такова параходство. Да. Говоря единствени с толкова голям флот, макар че не сме единствени. Има и Сеомат, има и Балкантурис, които работят естествено в друга сфера. Но ние не сме единствени по принцип на Дунава. Така че ние от много години сме в абсолютно конкурентна борба с още 11 дунавски параходства. Ако има монополизъм на Дунава, за мен това са пристанищата. Тия пристанища са държавни в момента, нали? Абсолютен монопол. Нали? Така че ние искаме, не искаме, посещаваме тия пристанища. По силата на тази логика, пристанища във всеки един момент могат да ни поставят такива изисквания, които да поставят цялото параходство на колени. Това, което вие казахте за монополното положение, това е един стар рефрен, който се пее много отдавна. В крайна сметка ние работим от 55 години, 56, на международния пазар. И нашите ставки са абсолютно конкурентни и съобразени с международния пазар. Излиза на практика, че държавата, която не се грижи достатъчно за БРП според вас, освен че е собственик, в много от случаите е и клиент. Тоест държавни предприятия са ваши клиенти. Това е големия проблем в момента, защото като еднолично акционерно дружество, ние сме 100% държавно предприятие и би трябвало държавата като собственик все пак да се грижи по някакъв начин за своята собственост. Не е казано, че тя трябва обязателно да ни субсидира, дотации да ни дава и така нататък. Просто поне да проявява малко по-голяма заинтересованост по отношение на нашите проблеми, които съществуват в параходство. И като един такъв проблем е, например, това, че ние имаме много вземания от други държавни предприятия, като, например, Кремиковци, които към днешна дата ни дължат около 27 милиона лева. Фотографията е хоби. Фотографията е изкуство. Фотографията е магия. Магия, достъпна за всеки. Участвайте в конкурса «Дунавска магия» с черно-бели или цветни снимки. Минимален формат – 18 на 24 см. Награден фонд – 1500 лева. До 31 май очакваме творбите ви в Русе,
телевизионен център за рубриката Дунавски маршрути. И това е едно от предприятията в цяла Северна България, което запази себе си като цяло и се умя да задържи целият колектив на системата на параходството без разпадане, с покритие в валута и в заплата в най-голямата криза на страната, която беше. Ами аз нямам особено добър поглед, тъй като по-често отсъствам, отколкото да съм в сградата на БРП. Но за сега нещата като че ли вървят добре. Нещата може би трябва да тръгнат още по-добре, но това е хората, които трябва да задвижат механизма новия, стария отпада, новия начин на търсене. Търсенето е, това са икономисти, професионалисти, навигатори, механици, които трябва да бъдат една компактна маса. И да отпадне старата система, може би ще кажа по-силни думи, да се търси не кой е по-малки или кой е по-голем, да се търси професионализма в лицето, в човека. Господин Иванов, и разбирате, много сложен сектор завеждате кадри. Какво се промениха критериите при подбора? Единственият критерий ще бъде именно професионализма и компетентността при определяне на подбора на кадрите. В съгласие и съответствие с устава на корабоплаването, корабния устав, нашата идея е да предоставим на капитаните на кораби и главните механици сами да подбират екипажите, с които биха желали да осъществят цялата дейност по превоза на товари. От своя страна, тези кадри, които ще получат най-голям имидж, бих казал, или най-голям авторитет по отношение на подбора, ще имат право на избор при кой капитан или главен механик да отидат, на кой кораб да провеждат своята дейност. От друга страна, пък самите хора ще имат право по естествения начин на подбор да си избират и капитана и главния механик, с който да работят. Как ще се развива застрахователното дело? Ще как стои този въпрос за бъдеще? Ние сключихме споразумение с синдиката на параходството от страна на стопанското ръководство и значително подобрихме условията на застраховане на екипажите. При нещастен случай сега един член на екипаж би получил около 150 000 лева. А при частична неработоспособност следствие на такава злополука процентно от отношение от тази сума. По същия начин ще процедираме и за 92-а година, ако продължат тези условия в участък на Югославия. Предполагам, че ръководството правилно процедира, като предимно на доброволни начала разреши формирането на екипажи, който желае да пътува в този участък на река Дунав при повишена военна опасност. Sam sa svojim kolegama sa mog instituta inače ispitivao te jame po Hercegovini odakle smo izvadile kosti naših Srba. Prosto nešto je čoveško, kada bi kaže to. Bezmisleno, što stava to, malo se besno. Eto i televizijata dajat kadri takiva, da bi kao tko noći prosto, kada vidat te novini ne gledam. Виждате, какви ужаси дават. А в моя случай малко късмет имах, че добри намес на капитана, на нашия представител, които взимаха там те спешни мерки да ме изнесат на слъка да влезем в място, където кораба даже мога да влезе.
да му закарат да ни подадат, нали, първа помощ. Е, видите, какво задачи сега, като дават трупови разхвърляни по улици, може би и аз ще разбавя някъде там, по тия улици, по тия развалини. Мисля, че Чебишко беше умишлено това. Цял някаква. Защото това не бил, нали, колегите им после да справят, това не е бил единичен изстрел, а просто кораба е бил устрелван с... Това е доста продължително време. Ние сигурно кръвопаването. И доста после изпашиха и колегите ми, чувам на тяхните мнения, че не им са друго. Но трябва да се пътува, работят се, тръгват. Специално аз не бих тръгнал. Поне още трябва доста време да мине, за да време този случай. Мисля, че бих могла да пътувам, защото, нали, това нещо се случило само в Югославия, не навсякъде по света, нали. И пътуването не е само по Дунава, нали, може да се пътува и по море, по океан, където е много по-интересно. Ако има опасност, мисля, че няма... Просто тя ще бъде предотвратена, няма да бъде както... Ще бъдем по-внимателни, просто ще знаем за бъдеще. Мисля, че стане лоцман. Лошото мина, с надяване вече на бърз възстановяване и пак тъпът. Сняг засипа есените клади и денят е леден и беззвучен. Ах, какво ли може да се случи? Черно-бяло, другото умира. Зимата на строгост ни научи. Ах, какво ли може да се случи? Откъде ще дойде тази сила да превърне преспите в лучи? Всичко, всичко може да се случи. Рибарската ми мрежа се накъса от улов на рифове и урагани. През нея ме пронизва сводът свъсен с въпроса за извечно мироздание. Сред бримките й, вместо рибка златна, понякога надежда лъч се мята. Но грабва е стихията обратна и в ръцете ми остава вятъра. Познаваме се с него, не тъгувам. На рамото с прехвърлената мрежа, под свирката на вятъра танцувам, а стъпките ми, моя път бележа. Вековна е мечтата на европейските народи за съединяването на реките Дунав, Майн, Рейн, за свързването на Черно с Средиземно море. От времето на Наполеон, Карл Велики, Людовик Баварски до създаването на акционерно дружество в Мюнхен през 1921 година само се проектира. Едва през 1965 година започва практическото изграждане на съвременен корабоплавателен канал, чрез който ще се реализира огромен трансконтинентален воден път от Атлантика и Алпите, от Ротердам и Базел до Черно море. Разстоянието по морския път Черно, Средиземно море, Атлантическия океан е 6450 км. Чрез корабоплавателната връзка между Рейнската и Дунавската речни системи ще се съкрати разстоянието между Северно и Черно море с 3000 км. През месец септември тази година ще бъде открит за експлоатация каналът Рейн-Майн-Дунав. Съвсем скоро ще станем свидетели на трансконтиненталното присъствие на корабите на много параходства до Франкфурт на Майн и Базел, до Кьолн и Ротердам. Ако ще ни каже кога ще регистрираме и нашето конкурентно присъствие там, ще можем ли някога да пожелаем по новия път щастливо плаване и на българските рибноплавци?